Преди 2 години страшната диагноза променя изцяло живота на Галя и цялото й семейство. И действително втори живот живее, защото 2 пъти ме оперираха. Когато чух диагнозата, просто не можех да повярвам, защото съм жена с дух и била съм винаги така оптимист. Просто не можех да повярвам, дори и сега не мога да повярвам. Мечтите умират последни, надеждите, но все пак се радвам на природата, на децата, на семейство. Казва, че със семейството си минават през ада, а липсата на онкоцентър в цялата Смолянска област усложнява още повече живота на всички хора с нейната диагноза от целият регион. Студ, сняг, дъжд и жега постоянно са принудени да пътуват до Пловдив. Ние притесняваме нашите деца, ние притесняваме около нас нашите хора. Те отсъстват от работа, защото ние не можем да пътуваме сами. Има хора, които са самотни, които нямат финанси, много им е трудно. Дори с помощи на техни приятели отиват до Пловдив. Галя недоумява защо дори и за скенер трябва да пътуват до Пловдив при условие, че в Смолянската болница разполагат с такъв. Когато сме за скенер, процесът минава за 3 дни. Първият ден минаваш на скенера, останалите дни по здравна пътека трябва да бъдеш в Пловдив. А това по време и на вируса е много притеснително. Затова Галя от името на всички с нейната диагноза има само една молба към всички институции и депутати от региона. Смолян е един от водещите за това наше заболяване. И аз просто се моля към всички институции, нека така да се направи да се разкрие онкоцентър в Смолян. Разбрах и друго, че тук има по някакъв проект, българо-гръцки проект, има апаратура за онкоболни. Нека да се направи така, че нашето лечение от тук нататък да продължи в Смолян. Съдбата ни е такава, че да бъдем поне до края на живота си малко по-спокойни при лечението. Дали е възможно разкриването на онкологичен център в Смолян или поне в Смолянската болница да се извършват някои от прегледите и терапии на болните, ЕТВ ще търси отговори, съдействие от институциите и депутатите от региона.